сложен Да чат. видите, да гледам, това са мазан 208 и тук този път ще играя с Боба на ВП4, защото тази вечер за много бързо време ще... този път ще ви разходим с двамата из къщата. Защото предния... Бързо успях. Да, аз предния... Много на 2-4 искат да стане. Видя ли го чата? Какво? Много на 2-4 искат ли да стане приятел? Да. Ето казах си известно време. Чакай, на мен ми пишат. За 270 искаш ли да станем приятел? Ето казах. Да, брата, за кого е? На кого е? На школа написах да, но се пише за 278. Аз трябва да приключвам. Чакай само да приключим клипа заедно. И да, зрители, това беше от нас набързо да ви разходим. Да видим, да видите, че с предния ми клип не стана. Че сме известни. Да. Ако знака гледа това, молим да снима един епизод с нас. Да, много... Продуктово, предаването има продуктово позициониране. Да. Купете си мляката Активия. Чао! Чакай, чакай. Не сме приключили. Чао, драги зрители, сега ще го